Уважаеми господин председател, уважаеми гости, уважаеми български граждани. Днес е един позорен ден от най-новата българска история. Защото Народното събрание започва работа не в сградата на Народното събрание, а в централата на Българската комунистическа партия. Никой в тази страна не нарича тази сграда Народно събрание. Всички я наричат партийния дом. Защото тя е точно това. Партийният дом на БКП. Но аз ви разбирам. Вие се върнахте от дома си. Тук вие бившите комунисти от ГЕРБ, начело с Бойко Борисов, както и вие ППДБ, деца на бившите комунистически велможи на БКП, както и вие БСП, идеологическите наследници на комунистите, тук всички вие сте от дома си. Всички заедно спокойно може да върнете петолъчката на покрива на тази сграда, защото тя отново е пълна с комунисти. Това няма да я направи обаче Народно събрание. И когато народа измете вашето управление, ние отново ще върнем парламента там, където му е мястото. В историческата сграда на Народното събрание. Днес е позорен ден и защото едно вредно Народно събрание ще почне отново да работи. Какво направихте досега? Приехте един нефелен закон за домашното насилие, който спешно преработихте и направихте още по-нефелен. Поне формулирахте интимната си връзка с законово определение и когато Бойко Борисов или Делян Пеевски обършат един шамар на общата си нежна половинка Кирил Петков, той ще може да ги съди за домашно насилие. Приехте едни вредни поправки в наказателния кодекс и сега ще трябва пак спешно да ги поправят. Приехте един ужасен бюджет. Въпреки мнението на собствените ви финансови експерти, вие одобрихте бюджета и така дадохте всички пари на българите в ръцете на един недомислен финансов министър. Финансов министър, който докара страната до ръба на финансова криза. Сега искате да правите конституционни промени. Конституционни промени, породени от политическия ви страх, а не от реална нужда. Вредни конституционни промени. Благодарение на политическата ви глупотевина, ако смените и националният празник, следващия 3 март ще бъде забележителен за вас. Убеден съм, че българският народ ще ви образува неизлечими спомени. Ако направите всички брутални поразии, които сте замислили, ви желая искрено приятна разходка по българските улици, когато след няколко месеца литър бензин стане над 3,50, а тока, след като премахнете защитата за домакинствата, стане 3 пъти по-скъп. Днес е позорен ден, позорен и защото вашата сглобка, зачената в грях и алчност, продължава да съществува. По-отвратително управление можеше да има само, ако след падането на комунизма, БКП и СДС се бяха прегърнали. И основната вина в момента е на вас от ГЕРБ. Вие от ГЕРБ прекрасно знаете, че ППДБ са безгранично алчни, безгранично неморални, безгранично нагли и, което е най-лошото, безгранично некадърни. И вие им дадохте да си играят на управляващи с живота и бъдещето на българските граждани. Вие. Вие го направихте за власт съзнателно, знаеки колко са вредни. И това ви прави по-алчни и по-неморални от тях. Вие сте виновни. И затова вие ще бъдете виновни за всички беди, които ще последват от тук нататък и вие ще понесете последствията. Днес е един позорен ден, но от друга страна е началото на края на този позор.